господин Стойчев, какви трудности сте срещнали по отношение на програмата за развитие на селските райони и съответно какви промени предлагате да има? Значи първото важно нещо, което е, че наистина Държавен фонд за земеделие започна да работи с общините. Това, което в продължение на няколко години се опитвахме да направим, вече е факт. И съответно, след като започна да работи, има и проблеми. Но има ли проблеми, значи вършим и изключително важни неща. Моето конкретно предложение беше за промяна на наредба номер 25, която фиксира нещата така, че една община в рамките на програма на мярка 321 може да кандидатства единствено само с един проект. Втори проект може да бъде внесен тогава, след като се даде заявка за окончателно плащане, което по друг начин казано, първият проект трябва да бъде завършен на 100% абсолютно от до, което в най-добрия случай е между 18 и 24 месеца самото изпълнение на проектите. Те са големи проекти, те са канализации, водопроводи, обхващат едно или две населени места. Технологичното време за изпълнение, технологичното време за подготовка на изпълнението, в смисъл провеждането на процедурите по ЗОП и така нататък, също отнема не по-малко от половин година. И всичкото това изведнъж, като го направим в срок, то става почти 3 години, което ни обрича по някакъв начин, че ние в рамките на 3 години може да изпълняваме само единствено един проект. Промяната в наредба 25, която сега дискутирахме и която съм особено благодарен на министъра, че той прояви пълно разбиране и новия изпълнителен директор на фонда, и те обещаха, че ще бъде променена въпросната наредба, е да можем да кандидатстваме и с втори проект в рамките на времето, когато изпълняваме първия. Ние не сме максималисти, ние не искаме 10 проекта, да внесем 10 проекта. Физически е невъзможно, след това е и трудно тяхното управление, защото това не са проекти, нали, които касаят да се подреди една маса, както тук има маси около нас, а това са много сериозни инфраструктурни проекти, касаещи, пак ви казвам, 1, 2, 3 населени места. И, нали, нека да не бъдем максималисти, но 2 проекта е съвсем нормално една община, средно голяма, дори и по-малка община, може да обслужва и да управлява 2 проекта. И използвам вашата камера още веднъж да благодаря за разбирането, което е проявено от Министерството на земеделието и от изпълнителния директор на фонд земеделие.